Да. Здравейте хора, днес ще трябва да видите. Малко да бъдем да включим, но наистина на добра количество, ще я събираме. И ще кажете да, на добра количество сме да, на добра количество сме. Ще видим после, разбира се, защото имаме, не знам колко диаманта нямаме. Ама имаме много злато. Така че, аз бих казал да продължим да събираме. Айде поне един стак. Окей? Аз имам един стак аметисти. Аз имам 64. Бро! Какво направих? Айде, записвам с братовчатката на Николича. Здравейте, аз съм Никола. И тук що Алекс умря. Кой знае защо? Айде да те телетранспортирам и да те телепортираме. Телепортираме. После ще паднеш. Да събираме храна. Добре. Окей, аз искам да събирам храна. О, айде да спиме, защото там има много скелети. Има зомбита. Добре. Да. Айде аз седям на легото. О, човек. Това е моето легло. Аз не мога да спия, защото има доста наблизо. Сега да им покажем историята. Йо! О! Ще казвам. Мисля, че има още. В момента Аз отивам да спявам. Къде ми е къщата? Това ли ми е къщата, бе? Не. Аз не си намирам. Сигурно е това. Не е това. Къде ми е къщата? О, има бейби зомби. Да не пипай, приятел, бе. Ама, трябва. А? Да спиме. Да, вярно. Алекс? Записваш? Да, бе, записвам. Да, верно. Аз трябва да си взема такова дърво, за да мога да... Какви буклуци? О, да, дай ми ги. Те много ще ми трябват. Трябва да търсим и червената гъба, да се направи на... Да. Това се намира в Mushroom. Да, правилно. Ама да съм избрала там да се стане. Тяхме да се оправя една ясни. И да, маса не. Алекс, прида и писма по. Да, си там. Да, вярно. Това се будала. Йо! Знаеш какво за Да, добре, дай ми всичко. Ако искаш.
Давай ми всичко. Не може да се прави така. Си в къщата. И да. Имам един не вземи нещата и ми Йо! Алекс! О, май гад. Чай. Това бе, будала. Сега си идвам по тебе. Айде. Айде. Къде ми... Мирно бе. Добре, изгубих си къщата. Ама нали не си бе. А, Стой, стой, тъй. дай да... Йо! Айде. Ето ти играта. Ела се вземе градова бе. Има ли гладни деца? Не. Добре. Добре. Не мисля, че беше тази къщата. Айде, бе, не му остава целя бе. Не го убивам. Взема промери. В къщата. Ние в една къща ли ще живеем? Ми добре. Аз тук взимам мъртви. Искаш ли да се направим въдица да ловим риба? Да, и аз мисля, че могат. Ама трябва да си намеря... Чакай, убий ме. А, не, чакай. Аз ще се убия. Значи... Аз ще те убия. Кила... Чакай, идвам. Про... Окей. Сега дай да си взема всичките неща от къщата. Да се прави с главата на себе. И да, цяло да си имаме експертите. Добре, а къде ще я правим? Ами не знам, на някой такова местенце с водичка, за да можем да ловим риба. Мале, аз на колко малко будичка това. Чакай, ела, чакай. Ще ти покажа къде. Ай, тук. Ядеш ли бе? Телепортирай ме. Ядеш ли? Айде, убий ме. Дропна ми рибка. Да вземаме да се потомим фотки. Добре. Телепортиме, моля. Йо, перфектното място. Айде. Тупа не ми даде нищо, бе. Са не трябва повече да съществува, защото вече не съществува. Да. Типи, Айде тук да започваме и да правим къща. Наистина е перфектно място, обаче трябва да съберем материали. Хайде, взимай от къщите. Или пък ако искаш директно да си вземем къща. На найема. Искам да се построи на наша. Обичам да строя. Айде да взимаме дърва от къщите на селените. Добре. Намерих котка. Трябва и я веднага. Добре. Ако имаш достатъчно риба, аз имам доста. Аз имам 2 от риба. Йо, тя бягала. Аз имам 8 риба. Аз имам 2 риба. Добре. 2 риба. Не, тя бяга. Аз събирам риба. Като цяло това видео ще бъде много забавно. Много забавно. Да, ще гледате как се убиваме на игрите, как ползваме читове
Намерих вода. Йо! Добре. Чакай! Хора, слушайте ми сега. Ако това... Друг свят И ще пратим Бали откъдето Mushroom. Добре. Може да направим 1500 ясни. Добре, ако това видео стигне на повече от 1000 визуализации, айде за 1000 не бих казал, ама поне 100-200, даже 300 или пък 50. Аре бе, симота на котка, идва и сила да има. Чакай, просто остави. Остави я тя сама да дойде. Чакай, ще е дропна риба. Остави я сама да дойде. Ай, идвай, чакай, не мърдай, моля. Моля се не мърдай. Дропнах риба. Аре бе, тъпа котко. Намерих друга котка. Хайде. Абе, остави ма бе. Просто я остави. Блокната е. Аре, идвай. Хайде, ела, виж, това е тука. Дадох му. Бе, мота на котка. Чакай, едното идва. Не да мърдаш. Аре, хайде. Дай ми риба. Дай ми малко риба. Чакай, идват. Не мърдай. Ама дай ми риба. Не мърдай, бе. Дай ми риба. Стига, бе! Къде да отреш котката? Добре, дето. Аз ще убия това две за свония свят, ако ги убие. О, де ги вилаже? Да го убием ли? Разбира се. О, Добре. Не го убия. Не го убия. Котка. we are not horses. We are humans. Колко живее това нещо, бе? Яко да. Верно, не го уби. Не. Ай, бе, Не губи, бе. Ти смотриш, човек, вече като тя спря, можем да ги опитомим. Тя са дебне заек. При мене. Да опитам се. Най-сетне. Наистина опитомих я. Това да ли да изпълни? Идвам към тебе. Слагам човек. Не. Голи ръката да се бие. Няма да. Ой, дай на мене риба. Виж какво съм правил. Това видео. Get out. Не. Хора, помощ. Like and Like and subscribe. Ако искате like and subscribe, ако искате да ползвам читовете. Не. Който била такива, че нещо. Не, котето е в моята... Котето е в моята къща. То мене се му. Човек, какво? Не, откъде избяга?
Идвай. Скелети. Скелети, убийте ги. Ела да ми помогне. Кой аз ли? Да. За кой да ви помагам? И това как? Бе, и аз спрете, бе. Добре, добре. Чакай, ще убия всички. Ела бързо. А, добре, сега ще убия всички. Аз легна за спя. Лягай. Кю. Бързо бе! Лягай. Лягай. Да. Защото всички умряха, човек. Не, спиш. Всички умряха. Айде да чуем ти да спиш. Що няма повече нищо? Окей, мога ти дам леглоте. Не. Намерих го. Заваля сняг. Айде, я ще дам. Я, бро. Я. Бием тя. Убих. Убиха ме. Нищо ще видя. Да. Умряла е. Аз имам да се нова. Тя зомбита не ми търси. Значи моля те първо да спиме света. Найде в голямата къща. Аз имам едно идея. Хайде, идвай. Идвай. Идвай в едно игло съм, дето ми правим отлет. Хайде. Сложи две на лама. Не мога това. Тия зомбите са ужасно. Айде, слаби. Не, чакай. Къде е другото легло? Ти ще го взел. Това е. Не може. Хайде да излезнем. Хайде. Чакай да си запазя позицията. След Word да спам. Сега. Виж, ела бързо. Бързо идвай. На мен не ми ходи. Вагабунди! Бро! Абе, вие ще се спрете ли, бе? Get out! Не може да едната на значи трябва много да опитам. Аз си търся нова къща. Аз ще търся нова котка. Аз нова къща. Обаче да е голяма къща. Обаче ела моля се да събираме ресурси. Виж тук има къща. Чакай, значи... Има карбона. Не е то? Аха, окей. Айде, идвам се. Телепортирай се при мене. Телепортирай се при мене. О, да, ти си до мен. Аз винаги бях до това. 3. И умря. Много хубаво, Алекс. Алекс, само се изключва малко от света, защото светлината ми не е добра на телефона, защото съм на 5%. Сега отивам да зареждам моята. Готово? Ага. Да, чакай колко процента имам. На 29, става. Давай. Добре. Сега идвам за света.
Алекс, вземи карбун. Трябва ми пикекс. Александре, А, играй малко само да спим до туалетна. добре. Трябва ми... А? Да, добре, аз продължавам. Йо, брата! Добре. Аз продължавам да игра. Хора, видеото е много... Я... А? Да, започвай. Алекс, what the hell? Алекс, не ти харесва Тома, шакиня, тома. Тома. Добре, хора, ще направим малка пауза. Ма ние ще повторявам това. Добре, айде. Get out. Абонираните правят like and subscribe for you and my day. Thank you. Така че не е зле. Правильно. Това е крафтинга. Взех ли го? Къде беше това, бе? Хайде и аз идвам в света. Идвай. Йоо, ко намерих. Чакай, ти тази дупка ли беше намерил, бе? Тази? Да, намерих. Йо, бро! Мога да падна. Йо! Умря. Ама там имаше желязо. Добре, сега ще те телетранспортирам. Добре, телепортираме. Не, хвърли си блокчетата, чакай малко. Алекс, пренди лети. Чакай да събера... Не, Хайде, вечера, ейте. Ти пира. чакай, телепортирай ме. Хайде. Благодаря. Давай! Спи. Limited Edition. Алекс, да попробвам. Хора, здобихме се с Лава Bear Birthday Party, най-новия вкус. И после Cherry Boom. Да, и Cherry Boom пиеме. Най-новия вкус е уникален. Да. Има вкус на прасковка, официално ми е любимия вкус. Да. Аз днеска го пробвах и да кажа не е зле. Да, за пръв път го пробва и за пръв път пробва Cherry Boom. Както Birthday Party. Ай, забавно да падне. И умря. Да. Не успях да си направя паркура. Трябва да намерим и диаманти. Аз Добре. бях в огромна пещера. Да. Всичко намерих, само не и диаманти. Що това става? Да. Йо, ако падна и умра. Беше чест. Приятели!
О, мага не умря. Супер. Ама това отпреди... Чакай, Намерих кола. телепортни ме, моля те, моля те. Намерих кола. Въглища. Айде, телепортни. Добре, къде си? Не знам. Отивам да взимам земя. Значи земя. Земя? Да, Чакай, пръст да си земя. Да си дам ли лопата? Що и... Тук има пръст. Ко? Имаш лопата? Да. Я, бро. Дай ми на мене, защото аз нямам нищо. Добре. Ето, давам ти. Имам само 5-6. Вземай я, не. Тебе. Лопатата. Чакай, иначе трябва да изфърля нещо. Да, инвентарите ми се напълниха с боклуци. Кой знае защо? Защото и ние събираме боклуци. Аз отивам до аметиста. За коти. И аз не знам. Може да на... Я, бро. Имам 4 кокала, може да се опитомим вълка. Да, 4 вълка. Не, аз просто Не. умря. Защо? Хайде сега телепортирайме. Обаче събрали въглища, защото... Отивам да взема лапис. Лапис. Ако намерим обсидиан и диаманти, може да си енчантваме неща. Не, няма да... Трябва ми желязно такова. Сега си крафна и аз там. Не, чудовищата са там. Желязо. Си крафна каменна лопата. Между другото, това видео ще... Диаманти! О, ма... Не може да ги вземем. Ако се опитаме да Ама, ги... телепортниме, аз имам айрон кирка. Обаче ми я даваш да пробвам. Чакай, дай. Аз имам айрон. Къде са, бе? Ей, тук са, бе. Не, чакай. Ето ги, бе. Аха. Имаш ли такова желязно? Нищо не виждам. Още! Чакай, има крипер. Крипър. Коя? Крипър. Нищо не виждам. Крипър. Дай да ги взема. Чакай, нищо не виждам. Където е лавата има едно. Сега ще направя така. Не! Всичко! Ама не нищо. Чакай, трябва ми друг крипер. Те могат. Диамантите. Не, защото всичко, ама не експлодираха диамантите. За път да намирам. О, злато! Има и злато да... Не мога. Чакай, дай ми кирката, желязната. Сега си правя торчове. Торчове. Торче. Празно такова. Ага. Къде отидоха диамантите? Къде са диамантите? Не знам, бе, брат. Там. Не се Значи намериш. Чакай, не. Само един бебе. О, лапис! Аз ще взема другия. Аз ще взема другия диамант. Не можеш да всички ти, бе. И аз искам малко диамант. Искам още това е. Мога да направим диаманта на герка, да съберем обсидиан и да отидем в него. Така. Окей, Добре. аз имам диамант един. И аз отивам да взема другия. Къде са? Където е лавата, виждаш ли го? Там е. Мълчи, бе. Да, диамант. Има ли друг? Не. За съжаление не. Не, зомби! Където е тъмното. Не. Има един зомби. Не. Бе, ма имаш Чакай, ти умря ли? Не.
Добре, чакай да се типирам набързо. О, не, зомби! Мах се! Ай, лавата съм, не, трябва да умря. Чакай, типирай се при мен. Не, моля се. Чакай. О, Типи, Реал Роза. Аз пък Реал Роза. Типи, Реал Никол. чакай да съберем онзи айронето там горе. Ай, стига бе, наистина ли? И да. Не бе, нарочно го казвам, за да се базикам. Още ли бе? Аз отивам за златото. Аз, моля те, искам да търсим диаманти. Трябва ни още един, за да съберем обсидиан и отидете в скапания нея, да бием блейзове. Разбира се, че ще умрем. Не се надявам. И да търсим... Не се надяваме, сигурни сме. Ай, зомби! Айде, злато, идвай при мене. Да ме телепортираш. Let's go! Едно злато. Ява! Имаме достатъчно за бутуши. Да. Имаме Редстон! Редстон. Ама защо не записваш? Да, записвам бе вече 31 минути. Ай, Риера. Готово. Вече няма повече... Айде. Започва се. Помощ! Аз нищо не видим. Нищо не видим. Аз отивам към Редстона. Аз къде са печките? Долу. Диаманти! Я! Шегувам се. Ще да се прибия за тези диаманти. Просто искам да намерим следният скапан диамант. Не! Да отиваме в скапания небе. За да после отидем в скапания енда. Да. О май гад. Всичко е скапано в тази игра. О, каква желязо не спира да вали. Защо? Щото няма и да спре. Дано. Алекс, вземи торчът. Лапис. Лапис! Ява! Чакай. Всичко е в survival. Имаме официално Йо! 56 Имаме 56 iron, може да сме full iron armor. Имаме почти един стак iron. Това е най-хубавото. Не. Видях много лошо нещо. Какво? Паркур. О, аз нямам храна. Аз се типирам, аз се телетранспортирам. Алекс Про, Ники Про. Не ме телепортира, искам. Не, аз ще те. Аки, Алекс Про, до Ники Про. Чакай, добре, Окей. имаше една печка. О, Дай една печка. Ти взе една печка. ето е другата. Къде е печка? Нямаме една. Упс, извинявай. Аз помислих, че има зомби, няма нищо. Печка. Я. Печка имаше. Една печка, деца пекат по-бързо материалите, бе. Имам друга. Я метни ми. Да, точно тази. Ама нямам нищо да печа. Аз имам айрон, който да пека. И аз имам друг айрон. Добре. Човек, what the heck? Изпечихме всичката ни. Чак, ти колко арена имаш? Че ти... Имаме доста. Съжалявам, нямаме въглища, но имаме да Бум. Тото самора. Найче пора. Мале! Изпича тука. Идва паяк. Не идва. Той стръгна. Не ни видя. Мина му да му се.
Цялата да се ме диаманти. И аз мислям да се направя една кофа, за да взема акселотъл, ако го намерим. За какво трябва да те аксолото? Много ми харесва, много се готин. Можеш и да вземеш лавата. Но да, лава също. Лава бир. Ти знаеш ли как се прави недър портал само от лава полу? Не, ама знам как да го направя от лава бир. Хора, новия вкус лава бер, бърда и парти. Вече го каза, бе, човек. Да, Само реклами. Само реклами, хора. Ако тя ви прави реклами, значи означава, че е добре. Да. А ако не прави реклами, тогава започвайте да се притесняйте. На мен ми трябва... Алекс, Е, Симон ти изпи лава бера. Бърда и парти. Мони, знам, че е много вкусно, ама защо, бе? Няма да ти дам повече телефон. Айрон. Ето, имаш още. Сипах ти. Да, добре, чакай. Айрон. О, човек, кой ме удари? Идеално ще сме full Iron Armor. Аз имам... Що не ми взима айрона? Виждам ти името. Трябва задължително да търсим диаманти, защото вече ми омръзна. Искам вече да сме в недъра. Скапания недър. После търсим скапания форте. И накрая скапания байам. За ендърмени. Да си направим ендър очи. И да отидем в скапания енд. Скапана. Бро, аз си взех 11 от жила. Я, ти имаш ли дърво? Не. Ще ми нямаш дърво, чакай. Ще направя... Да отида ли да взема дърво? Да, отивай. Убий ме. Добре. Телефона ми се изключи. Чакай. Алекс, ти напълна идея. Ваня на лава. Хора, телефона ми се изключи и сега трябва да го зареждам и пак се включа в сървъра реален. Съжаление. Направих го нарочно, за да мога да дойда. Взел си Йо, лава бро, вече. става вечер. Вземай легла да спим в пещерите. Добре, ма ни трябва и дърво. Много дърво. Само... И торчи. Да, торчове. Как ми трябват? Чай. Трябва да махна. Алекс, нали ти дадох една лопата, събирай дърт, да може да се изкачим по-добре. Чакай, дирт. Чакай. Чакай, отивам да взема дърво от на вилажерите къщите. И дърт събирай. Аз ти дадох каменна лопата. Не знам дали използвам. Дървото е за къщата и за правите неща. Окей. Аз иначе самичък такива неща не ги правя. Аз самичък само в креатив. И аз самичък на креатив. На творчески. Добре, значи мисля, че толкова ще ми стигне. Не, няма да ти Да, ще ми стигне. Окей, телефона ми се включи, сега влизам в играта. Идвам при теб. Алекс Про. 5565. Хора, сега като казах Алекс Про, отивайте да се абонирате в новия канал на Алекс Про. Преди 2 дни си го е направил. Да му гледате видеята, да му ги лайквате, да коментирате Ще и да се сложи. абонирате. Да. И да му давате диаманти. Не. И също така аз имам канал и аз имам канал в YouTube. Казва се Кльомба Ники Николаева. Последвайте и мен и Алекс Про. Хора, благодаря. Ако гледате това видео, означава, че ще е истински проплеер.
Хора, вярвайте във вас. Вярвайте. Ако не вярвате, никога няма да постигнете нищо. Да. Така че вярвайте. Следвайте мечтите си, ще се сбъднат. Дори да е късно, ще се сбъднат. Всичко може да стане, когато вярваш. Вярвайте в себе си, хора. Благодарим ви, ако сте се абонирали, много ви И ако благодарим. сте сложили лайк, защото, нали знаете, за нас е важно. Да. Особено като си малък. Да, ако вие имате профили, пишете ни в коментарите как се казват, ние ще отидем и за вас да се абонираме. Да. Станете член на нашите канали и гледайте забавните ни видеа. И по принцип това ще е първото Minecraft видео в канала на Alex Pro. Защото стигнах на 30 и няколко лайка. Затова казах, хайде да направя видеота с Майнкрафт. Защото, айде, обещах го на моите фанове. Така, в разни видеота, шортс. Хора, слушайте, сега сме 258 абоната в канала ми. Ако стигнем 310, ще кача видео на Майнкрафт. Обещавам ви го. Разбрано? Отивайте да се абонирайте и очаквайте видеото, когато стигнем 310. Ако сте абонирани и активирате кампанелката и сложите лайка, може би някой ден, ако се видим, нали, ще ви кажа разни дни, дето можете да не видите, не знам толкова, ама можете да спечелите една от най-хубавите карти Покемон, дето струват много. Така, и затова like and subscribe за всички, моля ви. Подарете камбанката и... Добре, разбрахме! Добре, дай да му кажа. Добре, извинете, не хора, ама има някой дет не разбира колко пъти се казва like and subscribe. Просто един път го казваш, иначе хората се изнервят. Добре. О, мисля, че най-накрая разбрах. Аз мисля да кажа, че запалих вратите, за да извлека последния айрон. Сега ще се телетранспортирам при тебе. Добре, аз ще краквам айрон брони. Ама ти си още тука, бе. Добре, чакай. Трябва още нещо да сложа да се спеча. Трябва даже голд. След малко сега излизам от света. Ти колко пъти ще излизаш, бе? Какво да направя, че приятелка ми пише? Просто и кажи, не мога! И затвори си устата. Щит, щит, ампъм. Добре, и сега Сега последна. Ти ли имаш всички айрон? Ти ли имаш всички айрон? Аз сега краквам брони за нас. Добре. Идвам да те. После ще качим още едно видео в канала на Alex Pro, в което ще се спалнем в Байама с кравите, гъбите и ще се направим 1500 яхни. Айде, 1500 не вярвам. Чакай, аз имам кола. Въглища. Да, харесвам да казвам на английски. Английски. English or Spanish? Baby, you got something to say, you know. Alex, devi fare le dolce. Devi fare Gold! le dolce. Așa, toma. Are. Come viene? Zombito! Oh. Da.
Останаха Ракиня, Тома. Александре. Фулар. Ти права броня и аз си изхабих. Айде, но що не ми каза, бе? Добре. Ето. I got Will Revenge. Няма да се телетранспорт. Добре, тук ще ни бъде мини базата. Мини. Само мини. Аз отивам да търся диаманти. Добре, ще ви на експедиция. И Рестон. Имаш ли легло да си сетнем спаунпойнт? Да. Добре. Имам златен хелмет. Как си казах? Не, ти си го ползвай. Аз ще си направя. Стивай да търсиш диаманти. Мале на половин сърчите съм. Ужас. Аз съм фул. Така сега трябва да отидем да вземем та редстон. Аз ще разпечатам на щити на двама ни. Добре. Какво са щити? Не, аз вече имам щит. Добре, аз си красна на мен. Благодаря, че ме предупреди. Но проблема е, че нямам легло. Тоест, да, проблема е, че нямам и легло, и дърво. Че? Имаш ли дърво? За съжаление не. Тоест имам, ама много малко, защото го изкабих, за да печем. Имаш ли? Има ли диаманти? Имаме. Чакай. Има ли диаманти? Тук има лапис. Долу където съм аз? Не. Тоест за сега. Ама дано да има, защото ти трябва следния скапът диамант. Добре. Крипа. Мале... И можеш да... Умря ли? Не, на едно сърце съм. Трябва да ям моркови. Не. Ако... Ще ти направи да умре, можеш да отидеш горе, да... Зомби. Добре, просто ме убили. И ще отидеш... Човек, защо бе? Аз съм се спал с всичките си неща, бе, човек. Ай, сега ме телепортирай. Чакай, не можеш да Чаем. вземеш дърво. Да, не ме телепортирай. Здраво. Телетранспортирам те. Не, шегувам. Не! Умря ли? Не щях. Ама хубаво, че не. Добре, Бро. ще ти кажа. Вярно ли? Редстон. Дървото трябва за къщата. Дървото ми трябва защита. Телепортирай ме, моля. Не, чакай. Не ме телепортирай. Момент. Абе, кой искаш, бе? Вземи килимчето. Какво ни? За къщата. Да е хубава. Гледай стъклото. Ще взема фенери. Хубавото е, че тази желязна кирка се чупи мега бавно. Стига, бе, наистина ли? Аз намерих айрон. Супер, вземай го. Използвах я 1500 пъти, обаче все още не се чупи. За да вземем минерали. Къде взех и килимче. Аз мисля, че 40 минути видео ще стане. Нека да е повече, поне 1 час. Добре, бе. Са 10 минути и айде. Трябва да спиш. Взимам още едно легло и за тебе, Александър. Чуваш? Добре. Как мисля за тебе? Кога ти искаш, кажи ми, аз ще те телетранспортирам. Само, че сме малко надолу. Ама базата как ще я видим? Не, ще студим ли какво? Крипър! Много зомбите, бързо телепортирай! Чакай. Имам половин сърце.
Умра ли? Не, не умра. Не ще умра. Давайте убийте. Не искам те да ме убият. О! Ей, не портирай ли? Чакай, преди трябва да се кача. Аз вече почти умрях. Аз имам половин сърце. Аз съм на 2. По-добре от мене. Вече и аз умирах. Добре, телепортирай. Чакай, трябва да събера храна първо. Обаче, моля те, отиди да спиш. Тоест, умри и ела да спиш. Ела, аз съм в едно игло, телепортирай се до мен. Чакай да... Алекс се телепортира до мен. Хайде, сложих 2 легла. Идвай. Телепортира ли се до мен? Не, още не. Намерих. Намерих базата ни. Ето е. Добре, телепортирай. Имам само едно легло обаче. Аз ще взема айде. Ой, бах! Абе, спри се, бе. Добре, хора? Добре, аз взех... Ми каза да отидем да спаля. Да не е здрасти. Ай, къде? Взели леглото? Добре. Телетранспортира. Кой? Написаш ли още? Да. Абе, за кой не В момента Алекс малкия брат е бил. Благодаря, че ме телепортира. Аз ще сложа легло. Чакайте. Обаче аз Добре. Ако отвори тази врата, казвам, не знам кой ще му направи. Окей. Айде да търсим диаманти. Аз ще стоя тук и ще Да, направя ти стой базата. тук. Да, ще правя базата по-хубава и по-хубава. Тук ще разчистя някои неща. Ще ги направя... Имаш ли да- много. Имаш ли дърво? Да, имам Да. 30. Добре, дай ми 15. Не, чакай. 15. Или пък... Ето да. Окей, сега трябва само да направя стикчета. Сега събирам нещата, за да мога да направя базичката ни по-хубава. Ще светна ми фенерчета, за да не се спамват гадове. Зомбитата. Да. Ти нещо. Ще имам... Имам единствено само един емералд, само един диамант. Сложи тук аметиста, едното легло, мърковите. Забравихме да вземем храна. Ужас. Аз имам един стак и не знам. Един стак и 36. Въглища. Не, от финерите. На, дръж. Дадох Как ти ли? 36. Дръж 36 финери. Благодаря. Така, сега тук ще щупим малко неща, за да може да Йо, се ще направя. да падна. Ужас. Нали не умря? М, Окей, Симеон ни загаси лампата, това е много хубаво. В смисъл, да, хубаво е. Примерно да се загаснеш. Ева, къде ще да падна?
Аз сега правя базичката ми. Не мога. Хубаво е да стане. Внимавай под тебе, защото има малко зомбита. Къде? Под тебе. Къде си ти? Не. Ти ще ги видиш. Ще Нищо да... не виждам. Смисъл, аз сега правя базичката ни да стане уникално хубавка. Тя шибани диаманти няма ли да дойдат най-сетне? Искам да валят диаманти. На другите инфлуенсъри как им се получава да имат толкова много диаманти? Само на нас не. Това е гадно. Защото те ги чакат и ги търсят много време. Дай Ние правя паузи. Ейса започнахме. Още айрон. Супер. Да си крафнем всичките възможни айрон инструменти. И когато отидем в недъра, между другото, да търсим недърайт. Какво да търсим? Недърайт. Какво е това? От най-силните брони деца правят. Ancient Debris. Да, сетих се. Недър. Нещото в италиански език. Търсим. В момента правя базичката ни да е В уникална. момента аз търся. Виж къде може да ни е базичката. Аз в момента я изграждам. Не, виж. Дупка в... Виж. Ето. Не, аз вече направих много голямо пространство. Не искаш ли да е бункърче? Не. Аз вече направих голямо пространство. Сложих фенерчето за красота. Дадих ти 3-6, така че мисля, че ще ти стигнат. Не, аз имам 2 фенера. Как 2, бе? 2. Не, 3 фенера, а пък имам 3-6 паки. 3-6 от какво? Не разбрах нищо. Ура, Карина! Много хубава стана къщичката ни. Уяс. Hai intrappolato quello stronzo. Ciao. Ciao raga, bonjour. Окей. Ще да падна. Сега ще сложа и килимче. Може ли аз? Не, искам да ти покажа аз как ще го слагаш. Не, чакай. Не, чакай. Там са... Чакай. Аз там ще слагам неща. Добре, чакай да се типирам пред теб. Мони, моля те. Мони, моля те. Видя ли това хубаво килимче? Ява. Виж как го направих на шарк. Не, знаеш ли как? Аз и без това там ще слагам неща. Виж къде е долу. Ето Там на ня базата. там отдолу под базата. Не, аз искам тук, аз вече го направих. Няма за... Чакай, знаеш ли как? Ти искам да ти кажа нещо. Знам кой Ще да сложа торч. Слагам аметист за красота. Слагам торч на Малейко, остава с аметиста. Намерих спомена. Само. Да. О, тук има такова. Кое? За такова го с факли. И има честове. Знам. Пълно в честовете и искам да разбера вече. Проблема е, че кирката ми се щупи. И ще трябва да се крафтя нова. Обаче аз съм... чакай. Няма нищо интересно, обаче има една кофа.
Кофа! Супер! Това Вземи диска, бронята за кончето е това е тук. книгата. Диска как ли звучи? Не знам. Алекс, ти са рано. Ще видим. Добре, сега да вземем другата. Има 2 бакет. Кофи. 2 кофи. Виж, вземи неймтага. Не им тага за коня. Алекс, Чакай, имам идея. Да си кръстим котката. Ти имаш ли кожа? Кожа? Не. Бах ти късмет. Ти още ли записваш? Да, що? Вече записваме 1 час и нещо. Да, бе, знам. Супер. Че от зомбита. Първо Слагам викам на все. супер, после викам ужас, направил съм. Перфект. кофа лава. Та... Можете да имате кофа лава. Знам, бе. Айде, аз бих казал да започнем да правим портала. Имаш ли вече нужните материали? Давай, имам. Ама трябва да се направим златни бутушки, да не ни бият свинете. Ти имаш това... Златният хелмет, ама той е много изхабен. Какът е изхабен? Все ще ни върши работа. Да изхабили диаманта с диаманта на опа. Не. Чакай. Може би аз имам идея. Само може би. Хвърлих ти ръски. Чакай. Ако направя така... Алекс, Имаш ли айрон? да, обаче Алекс, Е? айде да седнем отзад, като да изпълня на малко проценти. Добре, аз бих казал, че видеото може и да свърши, защото... Виж колко... Чакай, ти имаш ли айрон? Айрон горе. Да, има. Добре, дай ми. Направо. Ти колко желязо имаш? 2. А ти колко имаш? Николче, не. Не, Николче, не. Не, Николче. Николче. Ако сложиш отгоре това, виж, няма се от... Аз искам да направя още едно. Мега каса. Добре, също тук ще слагаме всичките материали, да намерихме. И разните му интересни неща. Чакай да вземам още един чест. Добре, бе. Тук са най-интересните неща, да сме намерили. Сега ще го хвърля. Добре, значи... Лава. Честове. Аз гледах честа, но не знам къде е. Нямам чест. Тук видях една чест. Не, ето. It's a dream, a dream. Липсва ми... Не, чакай. Абе, Мони! И още една ръка. Бах ти късмета имахме. За честовете. Сега имаме и една енчантирана книга. Като намерим Стронгholda, сигурно... Окей, сега ще видя какво мога да направя. Трябва да търсим още злато, защото нали знаеш, след ще ни бият. Ама ние готови сме, може да влизаме вече в нея. Аз мисля, че знам как се прави недър, там само от лавото. Но то лавото трябва да си го направим.
нещо. Чакай, ти имаш ли такова въже? Хайде, Александър. Не. Поне. Добре, видеото свършва тук. Like and subscribe.